така да видиш, който го може. Това е неговата мама. Къде отиде, бе? И къде да хода, не мога да кара по тъмно или как ще го стигна пак. Я да го видим. Значи, се бутна надолу. Сега, Ники, чакай. Дръж го здраво да не избяга. Чакай, че... Ей, баси майката. Снимай Даню да гледа майсторите какво правят. Как ловят делфините. Бавно. Гледай. Бавно да не избяга. Гледай какво става. Ама на Даню искам да го покажеш. Де ми говори на балансерите, там не знам какво. Пусни му аванса, бе. Да, бе, какъв аванс, бал си му майга, да. Снимаш ли хубаво Даню да гледа как са вадят големи риби? Снимам аз, снимам. Ще чуби пръчката още малко. Мани, бе. Никакъв аванс, това е. Оп, Какво това е? че дърчи. Или пламен на Кока-кола. Кока-кола. Чакай, че взел. Избяга. Здраве да е. Го че да идва.